Допреди седмица Гергана Атанасова работи като счетоводител в професионална гимназия Васил Левски в град Ихтиман. Преди да я уволнят в продължение на 4 години трудов стаж е свидетел на това, че матурите не се взимат нито купуват, а се подаряват. Гергана ни потърси, за да разкаже за порочната практика. Аз, както съм там, матурите се провеждат по един и същи начин. Всички учители са инструктирани да отидат в училище в 6 часа сутринта. Преди да са дошли още квесторите, преди да са дошли учениците, влизат в една стая и там ги заключват. Значи в училището се прави онлайн принтиране и когато тестовете излизат на принтера в училището, в дирекцията, те излизат паралелно и в други стаи. Занасят се тези тестове в стаята, където са учителките съответно да решават. Решават се тези тестове и след това се разнасят по стаите, изпитните стаи. Значи, скриват се, например, имало варианти в тоалетните под кошчетата, изпращат се СМС-и. Аз лично съм пращала СМС на номера на ученици с верните отговори след решаване на теста. Учениците, на които им се дават верните отговори и решените тестове, плащат ли си за това? Не. Значи, за да съществува училището, те трябва да изкарат високи оценки, съответно да си вземат дипломите, за да може да има текучество на ученици. Гергана твърди и че в изпитните зали хора са допускани без проверка на лична карта. Това се случва, защото даденият ученик, който трябва да се яви на матурата, всъщност не е в града и на негово място се явява негов близък, познат, роднина. Тоест други хора, външни лица, се явяват на място на ученици, които учат в училище. Да. Думите на Гергана потвърждава и нейната колежка Лозинка Иванова, която година и половина е работила като касиер-домакин в училището. Да, така се случват нещата. Аз съм от моя опит е по-малко, но миналата година присъствах на тези матури. Да, принципът беше същия. Как можете вие да докажете, че всъщност се случва тази схема и че работи в това училище? По сметките на служебните телефони на учителите. Защото съответно те през тях пращат СМС-ите на учениците, които са. Значи за месец май в последните 3-4 години сметките са завишени почти с 50-60%. Още две колежки на Гергана и Лозинка потвърдиха пред екипа ни за схемата, която е описана в жалба до Министерството на образованието, но категорично отказаха да застанат пред камерата. И 4-те наскоро са съкратени. В момента водят дела срещу училището и се надяват съдът да ги възстанови на работа. Според тях причината за отстраняването им от длъжност е вътрешната информация, с която разполагат. Имах несъгласие с принципите на работа на ръководителя. И също така, не само аз, а и други колеги, които са на така ключови длъжности, като главен счетоводител, помощник директор, които също са в тази позиция, която съм и аз. И обаче ги е страх да се появят пред камера. От какво ги е страх? От преследване със съд, от лично преследване на директорката, може би. В жалбата до Министерството на образованието, по която за сега няма реакция, се твърди, че голяма част от учениците в техникума излизат оттам неграмотни, както и че служителите на училището са били заплашвани с уволнение, ако откажат да участват в схемата за подаряване на матурите. Потърсихме за коментар инженер Гергана Йорданова, която освен директор на училището е и общински съветник от ГЕРБ в Ихтиман. Добър ден, госпожа Йорданова, здравейте. От BTV сме. Може ли да разговаряме с вас? Моля ви, вие не трябва да влизате в сградата на училището. Абсолютно забрана. Това е тези и се провежда. Много ви моля да не. Вярно ли е, че да издавате резултати от матурите по време на изпитите? Много ви моля, напуснете, има пресцентър. Добре, защо ме блъскате? Ако сте невинна, ще застанете и ще ми отделите 2 минути. Моля ви, господине, не може да влизате в сградата. Защо го правите това? Защо ни гоните? Защото имаме работа сега. Не може така да нахлупите. И ние вършим нашата работа. Идваме да потърсим вашето мнение за това, дали наистина се случват така нещата или не. Моля ви да напуснете сградата. Няма да говорим. Госпожо Йорданова, няма ли да кажете нещо? Защо трябва други хора да ни гонят във вашето училище?
в момента викат и охрана, за да ни изгонят от кабинета на директорката, която не желая да говори. Не знам защо. Поне потвърдете наистина слуховете, верни ли са или не са верни. Прес-център на Министерството, обърнете се към тях. А вие нямате становище по въпроса дали издавате отговори за матури или не. И няма да кажете дали има изтекла информация за отговорите на матурите. Ето казвам ви, няма изтекла информация. Защо вие ми казвате, а не госпожа Йорданова? Госпожо Йорданова, наистина, ако сте с чиста съвест, защо не застанете пред камерата и не кажете нещо? Много ви моля, вижте охраната. Нарушихте правата ми в момента. Напуснете ми забавно. Хайде, моля. Много ви моля. Много ви моля, не дайте да ми повече. Как не мога нещо за младежка? Това е това чудо. Хайде, напускайте сградата, заключваме вратата. От Министерството на образованието се въздържаха от становище по случая с твърдението, че не разполагат с доказателства за нарушения в училището.